Учениците на Средно училище Васил Левски представиха кратки клипове, посветени на патронния празник и на 146 години от гибелта на апостола на българската свобода Васил Левски. Вдъхновени от своя патрон, те показаха чрез творчеството си красотата на България. Пенка Гънчева, която е преподавател по история и цивилизации, посочи, че за учениците на Карловската гимназия Левски не е икона, нито пък легенда. Не е просто образ, който ги гледа от някой портрет от стената. Ежедневно Левски сякаш е вдъхновението за нашите ученици, творческото вдъхновение. То е онова голямо българско сърце, което им показва как да обичат България. То е онази личност, която безусловно те ще носят за цял живот със себе си. И може би онази мяра за патриотизъм, която никога няма да бъде изменена, накърнена. Много чистота, много красота, много всеотдайност носи Васил Левски и децата го попиват всичко това. Отворили са си сърцата за героизма на българските герои, революционери. И може би точно по този начин много лично са подходили, много вдъхновяващо. Показали са себе си, много истински. В клиповете учениците показват красотите на България от различни места. Снимали са лично те. Преживяли са го. И тя ще бъде такава винаги за тях. Уникална и неповторима България. Директорът на Средно училище Васил Левски Мариана Манчева изрази радостта си, тъй като учениците откриват много причини да се гордеят, че са българи. Вие откривате много причини да се гордеете, че са българи. Разбира се, тази любов към България, която ни е завещала апостола, знам, че няма да ви напуснете. Но днес аз видях, че се гордеете не само с това, че сте потомци на Васил Левски, а с това, че сте българи. Защото от вашите клипи видях точно това. Откритие на местата, на делата, на личностите, заради които се заслужава да бъдем българи и с вдигнато чело и с открито сърце да казваме аз съм българ. Пожелавам ви да запазите това вдъхновение, тази любов към България през целия си живот и да не забравяте това вълнение, което сте изпитвали, когато сте правили тези клипове. Проявите на Карловската гимназия, посветени на патронния празник и на 146 години от гибелта на Васил Левски, продължава с литературна вечер.